Такова се снимам. Виждаме една игра. Трябва да разберем коя игра точно. Ще бъдат няколко. Как да мога да видим първо коя игра. На какво сте фен? Или какво сте фен? Абонирайте се за още такива видеа. Например, чекайте. Първо ще играме малко страшни игри. Ще бъде доста голямо мъчение за нас. Да, ето я. FNAF. Уоу, чакай малко. Вау. Такива много... Виждал съм игри, които са... меко казано, истински. Най-близко са до FNAF. Нали... Една от тази... Едни от тези... Уоу... Първо почваме с... Хайде да видим какво ще ни предостави самата игра от... Да. Меко казвам, много лоша игра. Не ми харесва. Да, аз виждам, че е Фреди, знам, че е Фреди. Ако ми пугаче той. Това да го броим като опит. Малко се разочарова. Да, двата се ще ме накарват. Ето. Ма искам да влезам в тая игра. То не ми дава. Чакай малко. Четири, пет, шест. 4, 5, 6. Това ли е препятствието? Фреди трябва да казвам думите, ама не е така. Побъркана малко. В невидението. Та игра леко казвам тъпичка. Меко казвам тъпичка. Защото ми е много дръжна самата музика. Да. На екрана, който показва каква трябва да бъде играта, показва, че трябва да бъде като някаква FNAF умешана. Всичките в едно, обаче не е така. Само една снимка са направени на FNAF, да. Логото на първоначалната игра. Уау! Не ми изглеждаш като... Това как трябва да го приема? Уау. Без исках да натисна. О, тук не мога да се скача. Виж, Ще холограм, Тя не може да се скача. Брат, как тя не може да се скача? А другите скачат, брат. Земля. Hello, what is man? What the... Бак, то ми свърля.
And lights on. Lights off. Lights out! Lights on! Едно, две, брат. Не, е стена. Искам един. Да, идвам. Lights on! Много хубаво начало. Не мисля, че трябва да почва истинската FNAF, ама... Натискаме play, каквото стане, Значи пак ме върна в тази тъпня тук. Пак ме върна в тази тъпня. Пак ме върна в тази тъпня. Не, хора. Тая игра трябва да плата. Ако мога да плата, шара от цена с 0 звезди. 0 звезди за тая игра. В смисъл, какви сте звезди? Каква е тая игра, брат? Трябва ли с 1800 пъти в някакъв и същи портал, където трябва да телепортира една минута. Много безмислено. Lights on. Добре. Това е истинската FNAF. Ей! Какво правите? Йо! Казвам, тази игра е много... Това тази игра, брат ми. Брат, виж, аз съм Фреди и Бони в едно, брат, виж. Та маска ми е много голяма. Хора, така пълна лудница с хора. Не мисля, че хората трябва да играят в това време, ама акара. Окей. Тази игра е добра, само че ако сам със своя приятел да си говорите, там да цъкате заедно, да прави всякакви неща вашия приятел и вие да сте самия робот. Хубава игра за двама, не за 1800 човека, както е в момента, но това е друг въпрос. Има това. Трябва да има това като камера. Jesus, бро. Малко по-леко се страшно, защото даже ме почва да ме хваща малко страна. Колкото виждам. По-ме... С 5 опита оцелявам в тая страхотийка игра, брат.
коя игра? Аре FNAF 1.4. Нощ едно рад, няма да правя нищо. Аре. Старт, брат. Натискам старт бутона и много се плаща от... Много се плаща от това в момента как изглежда лобото на играта. Много ме е със от това. Лека! Тук ще има някакъв телевизор. Тук съм аз. Да-ла-ла! Шикар море. Lights on. Ma. La la la. Лоло! Лоле! Лоло, ма то много страшно, ма. А това какво? Ала, затваряй! Лала, ма хора, ма тут много страшно, бе. Махай се, бе. Goodbye, брат. I don't watching my cam. Затварят тук вратата, кепенците. Да! Видях нещо. Ела! Се вием леко съм. И аз ще видя. Тук мога на камерата си вижда по-добре. Гаси реализм. Брат. Почне с някой. Добре. Тя в FNAF истории. И аз съм си мислил, че ще има такива игри на FNAF, но доказани са, че
Ще има чисто нови игри на FNAF. Не, никакъв шанс да игра по Playtime. Игра епизод иска да събереме 1500 лайка и правиме по Playtime, брат. И правим по Playtime. Решим да пробваме да разкупим редовете. Каква игра, брат? Каква игра? И чао хора от мен. От ще бъде видеото. Следващия епизод ще го продължиме пак със същата игра. Goodbye! Subscribe бутона към банката и айде!